Здравейте! Вие сте с новините на МТЕЛ. Аз съм Ваня Божилова. От днес МТЕЛ стартира своята 4G мрежа. Всички наши клиенти могат да я тестват безплатно през първите 3 месеца. Инвестициите в инфраструктурата на Телекома за тази година надхвърлят 200 милиона лева, като основна част от тях са за изграждането на 4G мрежата. В момента тя покрива 75% от населението. Максималната скорост, която може да се достигне в мрежата на МТЕЛ сега, е 86 мегабита в секунда, което е двойно по-бързо от 3G мрежата. Тази скорост ще нарасне до 130 мегабита в секунда, след като компанията получи необходимите честоти, което се очаква до 1-2 седмици. Както разбрахте, МТЕЛ вече стартира своята 4G мрежа. След тази новина съвсем логично следва въпросът – как да се включим към нея? За целта са ви необходими няколко неща – да сте в район с покритие, да имате SIM-карта и смарт-телефон с операционна система, които поддържат 4G. Такъв смартфон, например, е дългоочакваният Huawei P9, за който МТЕЛ започна предварителни онлайн продажби. Дойде време за въпроса ни. Колко месеца клиентите могат да тестват безплатно 4G мрежата на МТЕЛ? Ако отговорите правилно, можете да спечелите смартфона Samsung Galaxy J5. Очакваме отговорите ви в нашата Facebook страница. Това беше всичко от нас за тази седмица. Довиждане!